Здравейте, съучастници! Започва следобеден бинар с мен Бела в рамките на 10 минути. Останете с нас! А защо да останете с нас? Так му щях да попитам екипа. Защото сме заедно с Яна Пункина, наша колега от Българско национално радио, програма Христо Ботев, предаването Арт Ефир и Аларма. Казвам ги тези места, защото ги обичам и сами на сърце. И защото тя е и фотограф на свободна практика, и преводач, а сега разговаряме с нея и като поет. Малко ги разделихме нещата, Яна. Те сигурно са частите от самата теб. Ами до някъде да. Всъщност, като повечето хора на моята възраст, ми се налага да имам повече в една работа. Това е, от една страна се налага по финансови причини, така е с почти всеки от нашето поколение. От друга страна се налага и по причината, че ако човек работи само едно нещо, рискува да спре. Но аз предполагам, че всичките тези изброени неща са така, неща, които ти цениш, обичаш и правиш с, под някаква форма с удоволствие, не точно като работа. Така да мотивираме се вътрешно. Разбира се. В крайна сметка, ако човек иска да... Това е също една част от този баланс, че в случай, че човек иска да работи това, което иска, а не това, което, да кажем, го поставя на най-високото място в обществото или решава най-много от проблемите му, често се оказва, че трябва да работи повече от едно нещо. От друга страна, аз наистина вярвам, че ако човек работи само едно нещо... и не е действително един от тези ужасно отдадени хора, това не е хубаво. Да, рискува да му стане поне през мен скучно от моята гледна точка. Поспоменахме няколко пъти части. Основният повод за нашата среща е Частите на тялото от Яна Пункина, втората ти книга. Показваме и корицата, имаме и тук като физически носител, тя е за мен тази книга, за която ти благодаря. И нещо, което е важно и ценно да се спомене винаги, когато става въпрос за втора книга, е поне това, което аз разбирам като втора книга, че поне наистина посрещат. Първата книга е някакси един такъв хубав повод за запознанство, но втората книга наистина под някаква форма решава поетичното или решава дали става въпрос наистина за поезия. Ти така ли ги чувстваш нещата или? Ами не, всъщност аз някак си... Аз все още чудя дали искам да ме посрещне някой или искам да си седя сама в ъгъла. На моменти много искам да си седя сама в ъгъла в интерес на истината. И по-скоро за мен е... втората книга е малко като втори дубъл, защото аз по някакъв начин не бях доволна от себе си в първата. И от една страна, от друга страна, втората книга като начин на написване и подредба има съвършено различна история от първата и може би това е, което я скрепя, докато наистина първата беше една проба за мен. В смисъл, аз исках да видя това възможно ли е. Много повече, отколкото да се съсредоточа върху това да стане достатъчно добре. Аз просто исках да видя такова нещо може ли да се случи. А защо е важно за теб поезията и да пишеш все пак като част от и от живота ти, и от някакви усилия, които в случая в книга са част от усилията и на други хора? Аз всъщност пиша от ужасно малка, като нали, съм минала през буквално стихчета за птички и катерички, когато съм била на 8 или на 9, през какво ли не още. Това винаги е било нещо, което е било ясно, че аз ще продължа да го правя и в огромната си част е било нещо лично. За мен по-скоро беше важен момента на осмеляването да ги покажа тези неща. Да кажа, да, аз ги пиша тия работи, защото за мене дълги години наистина това беше някакъв отдушник, с който
много добре се лекувах насаме, така да го кажем. Действа терапевтично определено. А сега се фокусираме върху частите на тялото и самото разделение на книгата и тази потреба и тази спойка между различните части, за която ти спомена. Ето и корицата. Преминаваме и към разделението и събирателните, всъщност, допирните точки. Започваме с животни. Това е първата част. Да. Ами всъщност, когато аз пишех повечето стихотворения, които после влязоха в частите на тялото, понеже има и няколко, които са писани по-рано и не с тази умисъл, те по-скоро изглеждаха като едно нещо. А и по-нататък в процеса вече на четене и на редактиране усетих, че има някакви три подтеми на тая тема. Нали? Може би животните са частта, която се занимава с инстинктите ни. Независимо дали инстинкта да живееш или напротив, по някакъв начин инстинкта да изчезнеш, с това до каква степен всъщност човек е способен и е важно и необходимо да не бъде инстинктите си, да ги преодолее. Чие дело са илюстрациите, защото преминаваме и към средата, частите на тялото, това е втората част. Илюстрациите са на Мариета Василева. Мариета Василева е един прекрасен художник, който в момента учи втора вече специалност. Тя отначало учеше детска среда, завърши това, прави неща в тази област, но междувременно усети, че всъщност илюстрацията ѝ е много по-силно на сърце и в момента учи това. Тя е освен художник с много добри идеи и с техника, която мене лично ме възхищава със своята хитрост и смисленост едновременно, но освен това е мой много стар приятел. И с нея си имаме приказката за много неща и много лесно се разбрахме. Тя прави първата корица на първата ми книга. Това е изключително важна работата между поет и художник и така наречения път и смъртта е част от тялото. Аз възприемам различните части като път или като нещо, което си извървяла или преживяла. Това краят ли е и смъртта е част от тялото? Или е по-скоро някакъв вид отваряне? Ами всъщност, ако прочетеш последното стихотворение, последната част, ще разбереш, че не е края. Аз съм го сторила това нещо в цифров вариант, но така да е за хората, които сега ни слушат и гледат. Да. Аз не го казвам конкретно към теб, а по-скоро към всеки, който може би някога ще му се случи да хване тази книга. Ами докато частите от тялото, частта, която се казва частите от тялото, се занимава може би най-вече с чувствата и с това, което е в нас, нали? Защото за мен по някакъв начин чувствата се превръщат в отделни органи от тялото. Нали? Аз мога да в моята глава те се навързват по някакъв такъв начин. И смъртта е част от тялото. Последната част на книгата може би най-вече се заиграва с страха от смъртта и това как той може да бъде преодолян и да не те съсипва. Сигурност всички очакват сега да прочетеш нещо, все пак като говорим за поезия и тук е автора. Какво ще ни прочетеш? И от коя част на тялото? Чудя се, първият ми импулс е да отворя на Слуки, но ако аз ти имаш нещо... Аз много обичам да правя между другото и... Тогава не е така ще правя. Да. Ето, това е последното стихотворение от частта, която се казва частите на тялото. То се казва вътре. Често усещам, че сърцето ми е стая, съвсем малка, може би карцер, където винаги ще те смущават външните шумове, ръждивите течове, теснотията и тъмнината, и винаги ще думка някой по стените. Но все пак, подът е топъл, винаги можеш да се свиеш там, сърцето се разтяга като люлка. Потърсете ни на binar.bg, следват и моите колеги, които са се наредили на опашка, за да записват своите 10 минути. Аз бях Бела, до нови срещи!
Гласът на младите в интернет. Binar.bg е новото в традицията.